Какво ден се завръща след рекламите? Швейцарският институт за икономическа политика предвижда рязко поскъпване на цените на недвижимите имоти в световен мащаб. Говорим за около 9% годишно за следващите 10 години. По темата сега ще разговарям с Добромир Ганев, председател на Националното сдружение на недвижимите имоти. Той трябва да е на пряката ни онлайн връзка. Здравейте, господин Ганев. Да, здравейте. Кажете ми как е възможно това, реална ли е тази прогноза, имайки предвид, че от месеци, ако не и от години си говорим, че имотите специално в България са прекалено скъпи на фона на доходите на граждани. Това е абсолютно възможно. Не забравяйте, че става дума за сериозен институт. Икономически 1400 експерта от доста страни са участвали в проучването и със свои мнения. Така че 9% на средно покачване на цените в световен мащаб се случва постоянно. За България мога да ви кажа, че от 2015 година официално националната статистика е отчела над 70-80% ръст на цените средно за страната, като в по-големите градове този процент е значително по-висок. В София надминава 100% за само 8 години. На какво се дължи това очаквано поскъпване? До момента ни е ясно защо беше в предходните години. Защо очакваме следващите 10 години обаче увеличение на цените на имотите? Вижте, големите градове постоянно се развиват, намаляват възможностите за застрояване, парцелите намаляват. Това се случва и в България, не само в Европа или в Щатите. Освен всичко друго, разходите за строителство, производствените капацитети намаляват и тези възможности създават дефицит. При всички положения търсенето също се увеличава поради увеличаващите се възможности, доходите на хората. Като споменахте България преди мъничко и високите цени, всъщност мога да ви кажа официално, че най-напред е класиран като град в Европа София с цени средно за централната част около 2500 евро. Какво значи най-напред? Най-скъп? Сега ще ви кажа. 129-то място като град в Европа. Това за останалите градове Пловдив, Варна и Бургас са в следващите до 170-то място. Топ 10 градовете в Европа минават през цени от 22 000 евро на квадратен метър до 8 000 в Милано. Така че София е много далеч от предните позиции, само в Европа говоря. 129-то място по средна цена в централната част на града. София е далеч от доходите на средноевропейските, най-малкото на цените на доходите в еврозоната. Но кажете ми, тези огромни цени, които виждаме и в момента в София, които очевидно, въпреки повишението на лихвите от централните банки, особено не се влияят и продължава да има сделки, макар и намалели, има ли все още търсене на тези скъпи имоти? Да, вие сте прав. Официално агенцията по вписвания вече трето-четвърто тримесечие показва спад на обема от сделки в рамките на около, разбира се, 7, 8, 10, 12%, но сделки продължава да се извършват. Общия обем не е никак малък. Този спад също не е никак малък, като се има предвид суперактивните и рекордни 21-а и 22-а година. Тази година не е никак лоша и тя е най-добрата след тези две години от 2008 година насам. Така че пазара е добър, въпреки че от него излязоха хора с така по-ниски възможности, изчаквайки може би да видят дали няма се случи нещо с цените. Цените, това което също се вижда по официалната статистика е, че няма някакъв спад, няма и някакви ръстове, въпреки че първото тримесечие националната статистика отчети отново между 7 и почти 20% ръст спрямо същото тримесечие на 2022 година. Какво означава какво означава това за хората, които днес си казват, аз няма да купувам на този пренапрегнат пазар, на тези високи цени, ще изчакам 2-3 години, цените ще се сринат и аз тогава ще се включа в пазара. Това означава ли, че те грешат? Вероятността това се случи, както виждате, 1400 експерта са казали, че не е голяма.
Очакванията за българската икономика, все пак ние трябва да гледаме икономически как се развива страната. Оттам, разбира се, трябва да гледаме и доходите, които в никакъв случай не намалят. Те даже растат с по-голям темп от ръста на цените. Така че очакванията са тази година икономиката да бъде с ръст около 1,5%, до година от 3,4%, а по-до година с 4% ръст на брутния вътрешен продукт. Това са прогнози, които вероятно ще се сбъднат и за една голяма част от европейския и световен пазар. Така че няма големи перспективи цените на имотите в развитите пазари, включително и в големите градове в България, да покажат някакъв спад. Няма такива обективни условия. Разбира се, ще има и подобни ситуации, като настоящи, с спад на обема от сделки, но аз лично очаквам още след първото тримесечие на 24-та година, следващата година, да видим вероятно промяна на тази тенденция с заостряне на вниманието на хората с очакванията за влизане в еврозоната, например. Нещо, което ще катализира допълнително големите пазари в страната. София, Пловдив, Варна. Това означава ли, че влизането в еврозоната вероятно ще предизвика нов скок в цените на имотите, особено имайки предвид, че най-вероятно това ще представлява стимул за големите европейски инвеститори да пазаруват в България и по този начин естествено ще повишат цените при по-голямо търсене? Точно така. Точно така. Това в исторически план се случва в държавите, които се включват в еврозоната. Така че може би ще се случи подобно нещо и на българския пазар, а може би това ще се случи в аванс, предварително, на психологическа основа, вероятно. А вероятно ще има и икономически причини за катализиране на пазара от едно такова евентуално решение, защото има вероятност и да не успеем да се включим в очаквания период през 25-та година. Каква е ножицата в цените на квадратен метър между София, Варна, Пловдив, големите градове и по-слабо развитите икономически региони, да речем Видин, Благоевград, Хасково? Тоест усещането на гражданите, че на едното място е твърде скъпо, на другото е твърде евтино, истина ли е или има някакво сближаване на цените? Ами така е. В крайна сметка големите градове в страната привличат много сериозна вътрешна миграция поради факта на възможности, които предоставят на населението, на гражданите за по-добра работа, за по-високи доходи. Хубавото през последните години, свързано с промените след COVID-кризата, е, че много професии успяха така да настроят работните си процеси, че да могат да се извършват от разстояние. Това вероятно следващите години ще намали тази ножица, тази разлика в демографските райони в България и не само в България. Нещо, което е позитивно, разбира се, за страната, но едва ли ще реши глобално, генерално, икономическите проблеми на по-слабо развитите зони в страната. Има и много други условия, които ако се случат, например строежа на магистрали, развитие на пътната мрежа, всичко това би могло да създаде условия, така че щото да се намали тази ножица и да се уеднаквят възможностите на пазарите в отделните градове и да се намали този натиск, за който и вие говорите, в София, в Пловдив, в Варна, в големите градове в страната. Добре, много ви благодаря. Добромир Ганев, председател на Националното сдружение на недвижимите имоти, ни беше на гости. Ако сте от хората, които смятат, че в момента не е подходящо да купуват апартаменти, че следващите няколко години цените ще спаднат, ние имаме лоша новина. Това най-вероятно няма да стане, каза го и нашия гост. Казват го и над 1400 експерти от Швейцарския институт за икономическа политика и от Германският институт ИФО. Сега продължаваме темата. Само за година поскъпването на ваканционните жилища по морето бележи ръст от над 15%. Едновременно с това тече активна разпродажба на имоти, притежавани от руснаци. През първата половина на 2023 е отчетен отлив на руски инвестиции в недвижими имоти в размер на 7,3 милиона евро. Това показват данните на БНБ. Потвърждават ли брокерите тази информация, ще ни каже сега Емил Дамянов. Здравей!
Здравейте. Статистиката определено показва, че и тази година Варна е на едно от водещите места по сделки с имоти, въпреки поскъпването. Но за да коментираме темата, тук при мен сега е Георги Радев, директор на брокерска компания. Здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители. Господин Радев, какво показва вашата статистика и с колко е нараснал броя на сделките това лято, конкретно за Варна и курортите? Така, от името на моята брокерска компания, която представлявам, за нас ръста е между 15 и 20%. Определено пазара продължава да е добър. Сделки се случват. Просто е по различен начин. Все повече преди това, че банките предлагат добро, все още добри лихвени проценти, като за клиентите, продължаваме да финансираме основно с жилищни кредити, като Варна винаги се отличава. От тук може би сделките са около 50 на 50 лични средства или с ипотечно кредитиране. Наложи се като че ли една тенденция за закупуването на ваканционни имоти. Това така ли е и продължава ли да е голям интересът към тях? Ами със сигурност през последните години много българи разбраха, че в курортните селища има доста добри сделки на изгодни цени. Основно аз мога да говоря, че там клиента е наистина българи. Българи основно, дали такива, които са в чужбина или тук млади хора работещи. Купуват ги чисто инвестиционно, ясно защо. Отдаване през летния период или пък зависимост това може и зимния, зависимост това къде е локализиран самия имот. Със сигурност продължава сделките. Там със сигурност може би бележим ръст също около 15%. Това високо търсене обаче как се отразява на цените? Статистиката показва ръст от над 15%. Ще продължат ли да поскъпват според вас? За момента мога да кажа следното. Това лято, така или иначе, за мен цените се задържат в някакви нива. Със сигурност, така или иначе, в дългосрочен план цените са нагоре. За момента това, което виждаме, е, че те се дигат с бавни темпове, но има частично задържане за момента. Има ли наистина голяма разпродажба от страна на руски граждани и собственици на жилища? Със сигурност да, включително и ние в нашата компания, нали, извършваме такива сделки в момента дори. Там, за съжаление, сроковете са по-дълги предвид, нали, това, че руските граждани имат доста затруднения в това да дойдат до България. Със сигурност да, това е и причината те да продават. Всичко това как ще повлияе на пазара? Ами всичко това дава възможност за мен българи тук на местно ниво да правят добри сделки с имоти на чужестранни граждани. Що се отнася до потенциалните купувачи? Какви имоти са най-търсени? Двустайни, тристайни или по-големи, може би? Значи, ако говорим относно инвестиционни имоти, които са, винаги това е било двустайния апартамент, било то за отдаване под наем. Както знаем, през последните години, година-две, при наемните отношения там нещата много се промениха, вкараха се инфлационни индекси в самите найеми, там се покачиха доста. Та двустайните апартаменти винаги остават най-добрия вариант за инвестиция. Тристайните са по-скоро се търсят от семейства и млади хора, които искат с бъдещи идеи за семейство. Казахте найеми. Има ли много хора, които дългосрочно наемат жилище? Да, найемният пазар в момента във Варна продължава да... Той винаги е бил силен. Трудно се намират добри жилища на добри найеми, ай така да го кажа. През последната година наистина там ръста е голям спрямо за найемите, става въпрос. А що се отнася до продажбите, какви са актуалните цени в сектора за Варна и курортите, говорейки най-обобщено за квадратен метър и как варират в зависимост от местоположението? За обобщаване на квадратен метър е разтегливо понятие, но да кажем, че ако локализираме примерно крайни квартали, все още ако говорим за ново строителство, можем да влезем на сделки под 1000 евро на квадратен метър. Иначе за централни части, ясно, тук е доста по-сложно, по-ограничено е предлагането и цените започват минимум поне от 1780-2000 евро нагоре. Там вече има доста ексклузивни проекти, които са на сериозни цени. Благодаря ви. Чухте Георги Радев и неговата експертна оценка за имотния пазар във Варна. Емил Дамянов, директно включване от морето, където разбрахме, че с над 15% се увеличила цената на ваканционните имоти и нещо много важно. Руските инвеститори в недвижими имоти в България очевидно се оттеглят над 7,8 милиона евро с сделките само за последните няколко месеца. Очакваме да видим как ще се развие ситуацията.